Депутатите премахнаха знаците, обозначаващи камерите на пътя. Новият текст гласи, че при извършване на проверка с автомобили, оборудване със средства за аудиозапис и видеозаснемане, контрола се осъществява само в обхвата на средствата за видеозаснемане, без да се обозначават самите места. Бурни дебати обаче предизвика предвиденото в новия текст временно спиране от движение до един месец на пътно превозно средство на собственик, което допуска или предоставя управлението на лице, което употребило алкохол с концентрация в кръвта над 0,5 на 1000 или на наркотични вещества. Помолихме ви още на първо четене, колеги, че този законопроект е за движение по пътищата. Законът за движението по пътищата трябва да урежда как и по какъв начин автомобила ще се предвижи, как и по какъв начин аз като собственик на този автомобил ще го ползвам и ще стигна до крайната си цел, забележете, безпрепятствено и безопасно. А вие мислите обратно. Вашето мислене е как и по какъв начин да бръкнете в джоба на всеки, който се е качил на магистрала, на път, дори когато се движи и пешеходно. Председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов посочи, че от извършените проверки на над 11 300 автомобила, само 1200 са били със собственици, а останалите са били с неправоспособни водачи, които управляват моторно превозно средство и то е предоставено от собственика на автомобила, този автомобил да влезе в хипотезата на тези, когато са били правоспособни и се предоставили. Защото от проверките, които са извършени от началото на годината до сега, има 11 366 спрени за проверка. От тях се установява, че само 1212 са били с собственици на автомобилите. А останалите 11 000, останалите 10 000 са били реално неправоспособни. Искаме ли да го продължаваме това или искаме просто да имаме ефективност в противодействието ни, в борбата срещу жертвите по пътищата? Стана ясно, че в Народното събрание има създадена работна група за изработка на изцяло нов закон за движение по пътищата.